И здравейте, приятели! В днешното видео ще трябва да бягаме от пицария. Никога не бих влязал в тази пицария, ако знаех, че това е готвачът ни. Но явно в Roblox ще влезнем и мога ли е така? Не. Какво трябва да направим? Трябва да избягаме от пицарията. Тук има екзит хора, но както виждате не може да излезнем. Да знаете, това ми е новият скин. Не знам как точно трябва да избягам. Предполагам, че не е толкова трудно, защото за пръв път игра. Да видим. Какво пишеше тук? Your Doom. Добре. Така, виждам вече, че имаме паркур, но предполагам, че ще ни бъде лесно. Все пак сме минавали Easy Hard версията на Escape Bar и Prison. Тук мисля, че добре умряхме заради някаква друга, която докосната. Това е доста добра тактика. Тук обаче хора, минахме капаните и какво? I can see you. Ами не не. Очаквахте. Хорето го готвача, ако то ни хване, да знаете, че ще има джъмпскер, ако то ни хване. Но не. Така хора, минахме го. Това вече го знам, не трябва. Така, ако докоснем това, най-вероятно ще умрем. Добре, ще го пи. Да. Тук може доста да се троваме. Така, идват някакви хора. Аз ще се пробвам да не ги докосвам. Да, опитах да направя, за да умрат другите, обаче ето, че казах ви, аз не пипам нищо, но останалите, ако докоснат, знаете ли какво? Мога да вляза в private сервер, за да не го пипат. Така хора, ето, минах го, тя там още да си стоят. Добре. И мисля, че трябва да се изкачим тук, да. Хора, напишете коментар дали да направя трета част на Escape Bar Prison там, защото не съм правил трета част, само първа и втора. Тук какво пише? Up. Добре, знам, че стълбата е, за да се кача нагоре, не знам защо пише и умряхме. Да. То е тук. Сега, ако пак стане тъмно, get to the vent. Добре, хора, той е... Хора, отново бяхме намерени и как да го кажа, за да ме изтрият видеото от този готвач в тази пицария, която е отвратителна. Ето я. Хора, избягахме му, нали умрахме веднъж, обаче втория път. Добре, ако до сега не сте умирали тъпо, ще видите как аз умирам много пъти. Така хора, минах го, обаче това изглежда малко по-трудно. Да, този пред нас си замина. Да видим какво е това. Turn back now. Не мога да го мина наново. Какви са тия скелети? Find the crowbar. Мисля, че пише. Ето. Взе го, обаче... Ето. Хора, отваряме вратата. И... Хора, мисля, че тук кейс вода. Как да стане? Не знам. Смисъл, то веднага се махна. Знаете ли какво ще изчакам? Добре, хора. Какво съм беше, обаче го минах. Работи отгоре. Да, надявам се да не падам там. Не стига, че се бавим по тия работи, хвърлят някакви неща върху нас. Добре, това даже не... Това, не ми казвайте, че това беше полицаят и униформата му заедно с неговата глава, която падна от това. Don't this way, hop on.
Сега, о, добре. Не. Не. Не ми казвайте, че така ще приключи видеото. Добре. Добре, разпълваме се. Мисля, че трябва тук да... Трябва да се изкачим по тези стълби, които не са много нормални. Хора, мечът ми просто падна отделно от това. Не знах, че Roblox може да е реалистично. Хора, най-накрая екзит по тази стълба, да видим. Това истина ли е? Надявам се да. Run home. Къде трябва... О, хора, мисля, че минахме играта. Ето я пицарията. Има някаква кора. Така, какво има тук? Има jump pad, speed pad. Да видим, ако мина през това, летим с ете. Да. Ами, хора, преди да приключим с видеото, не забравяйте да се абонирате за канала, да оставите по един лайк и да, бъдете здрави. Ще се видим в следващото видео.